Да. Видяхме хубави кучета, стойки имаше. И сега остана да ви благодаря от мое име, от името на Pointer Club България, че се отзовахте на това мероприятие и за в бъдеще пак така да се събираме. И искам да дам думата на съдията, господин Петър Радев, да обяви резултатите. Колеги, ако не възразявате да не ставам. Че се изморени. Най-добре. Не, че съм изморен, просто мисля, че няма смисъл. Не съм изморен. Сега за човека, за който ще говоря, той говори. Разбрах от организатора. Първо да благодаря на всички така за коректния тон на състезанието и изобщо коректното поведение на всички, както към нас, към мен като съдия, към организаторите и към останалите си колеги и конкуренти, така да го наречем. Мисля, че организацията беше предвид това време доста добра. Съзнанието и това, което е най-важното, бяха доста добри, доста витални птици, доста добре летяха. Аз лично в случая, като тази година доста състезания в тази категория съм отсъдил, мисля, че доста добри птици. Така или иначе организатора обяви, че ще награждава първите трима, но аз ще обявя от четвърто место класирането, ако не възразява. Както решиш. Значи на четвърто място е класиран господин Тодор Аждерев с Pointer Lori 63. Браво, добре. Поздравление. Той имаше така нещастието, може би ще и по-висок резултат да има, но двама състезатели на едно и също место имаха така леки затруднения в реализацията на фазана. Даже не леки, втория от тях имаше и доста по-тежки. На трето място, значи може вече да приготвите купата, с 69 точки Илко Примов с Pointer Archie. С удоволствие. Няма да му го поднесва, ще го наречем. Радвам се за това. Каквото най-браво да кажа да видим. Поздравление. Поздравление, Илко. На второ място с 70, сбор от 72 точки е Димитър Колев, Артур Pointer. Браво! Да призова нашия почетен председател Илко Примов да подари купата на Димитър Колев. Благодаря. Днешната проява победител и шампион на организиране от Pointer Club България Свети Хуберт с 76 точки е Мирослав Ненковски с Канивал Ненковски. Благодаря, Миро. Честито. Готови са. Значи, искам да обърна внимание, тъй като така иначе събитие организирано в киноложки клуб на порода. Реч няма ли да има реч? Артур и Канибал днес са двете кучета, които като поинтери най-много впечатлиха, най-добре представиха породата, която вашия клуб представлява. Бих прибавил към тази група и още едно куче, което беше със стартов номер 1. Йоки или те наречената Мичка Делненковски. Също бих прибавил към тази група, само че за разлика от двамата водачи, които са класирани в днешния ден, нашия дуен малко така му изневери мерника. Приятно и той ще да е към тази група. Това са двете кучета, които стилски, като поставяни в терена, като механика, като система, най-добре представят
това, което трябва да бъде породата английски пойнтер. Носене на главата, темпо, дори в това време, което доста се губеше вятъра, значи при по-предния номер при Артур беше малко по-добър вятъра. При Ханибал доста труден, но въпреки това видяхме едно представяне, което е достойно представя породата като цяло. Значи механика, мирна опашка, носене на глава, маркиране, много трудна реализация, която мен лично като съдия доста ме инспирира. Донесе ми доста така удоволствие. Включително реализацията беше в место, където предишен състезател беше готов да се заложи, че ако има друг, който да реализира там, значи вижда се, че може. При Артур малко все още му трябва повече контрол спрямо кучето. Той беше и кучето, което днес като брой реализации имаше най-много. Там трябва малко повече контрол, значи от страна на нашия приятел Димата. Трябва малко повече контрол дори и тогава, когато ни убива. Защото има изстезания, в които няма отстрел директен на фазана, така че налага се да има повече контрол върху кучето. Това е, което имам да кажа към вас. Времето беше тежко, имаше доста кучета, които не успяха целият тур да го издържат, така да се каже, в един континуитет от край до край, което освен тежкото време, може би предполага и това, че кучетата са все пак в ловен сезон и всяко едно от тях, което лово интензивно е достатъчно степен изморено. Всеки един има оценителен лист, който е тук при мен, ще ги предам на организатора и председателя на управителния съвет на Пойнтер клуба, така че всеки един ще може да си види точките. Ако персонално за представянето си някой има въпроси към мене, съм готов да отговоря. В общи линии това е от мен. Благодаря ви още един път, както за поканата от страна на ръководството на клуба, така и за вашето коректно поведение. Желая ви успех и занапред. И аз искам да благодаря. Ще се отзова, да, на нашата покана. Ако имате някакви въпроси наистина към съдията, към мен като организатор, към клуба, нещо, което ви вълнува, тъкмо сме се събрали, може да ви отговорим. Клуба да не ги раздават на мен. Да. Няма. Като съдия. Добре. Или раздай ги всички листове. Запазете си ги за вас. Не, нека си ги раздай да си видят